Уважаеми зрители, така ми е натурата, че отбелязването на някакви годишнини не ме впечатлява особено. Може би не съм прав, защото има значение какви точно са годишнините. Сега има една годишнина, която си струва да отбележа основно заради вас и заради моя екип. Днес се навършват 25 години, майко, от старта на шоуто на Слави. Трудно ми е да опиша какви емоции и колко много от тях се борят в момента в мен, защото това беше един изключителен период от моя живот. Много труден, но и много славен, и много сладък, и като цяло изключителен. Защото преживях изумителни неща. Срещнах се с хора от цял свят. Само съм си мечтаял преди това да ми се случи нещо подобно. Да се срещам с хора популярни, известни, значими от цял свят. От цял свят. Актьори от Холивуд, учени, спортисти, олимпийски шампиони, световни шампиони, писатели, толкова много хора. Изключителни, изумителни и най-вече стойностни. И обикновени хора. Съвсем обикновени, неизвестни, но също така изключителни и също така значими. Изумително. Музиканти, пропуснах да кажа. Световно известни. Сериозна работа. Искам да кажа имената на двама души, които, освен моя екип, са от огромно значение за създаването на шоуто на Слави. Единият вече не е между живите. Той е американец и се казва Албърт Парсънс. Светла му памет. Скъпи приятелю, не съм много религиозен, но ако има нещо като рай, аз съм сигурен, че в момента си там и правиш телевизия. Другият човек е Светла Василева, благодарение на чиято инициативност, упоритост и специален характер, ние изключихме договор с тогавашното BTV. Извинете да отворя една скоба. В момента тогавашното BTV и сегашното BTV нямат абсолютно нищо общо. Затварям скобата. Скъпа Светла, отдавна не съм те виждал, но знам, че гледаш това в момента. Благодаря ти, ти си изключителен човек и никога не забравяй, че в мое лице и в лицето на моя екип имаш хора, които обичат и те уважават. Не говоря много, нямам глас. Искам да кажа нещо на моя екип. Вие не сте хора. Вие сте безсмъртни киборги. Знам, че е така, защото ви познавам и защото знам, че ако трябва да направите за нула време най-гледаното телевизионно предаване, вие ще го направите. Благодаря ви, че ви има и ви обичам от цялото си сърце. Пак ще отворя скоба. Нямам предвид само хората, които в момента продължават да работят с мен, а имам предвид всички. Абсолютно всички, които са работили в шоуто на Слави. Но най-много искам да благодаря на вас, уважаеми зрители. Вие бяхте нашия мотив, моя мотив, нашия смисъл, моя смисъл и нашия двигател, моя двигател, за да съществува шоуто на Слави. За мен
Беше чест да бъда ваш водещ. Уважаеми зрители, винаги съм бил откровен с вас, сега няма да е по-различно. Ако има възможност, ако има необходимите условия и ако вие искате, аз мога пак да бъда ваш водещ. За ваша радост и за ужас на много други, за които се сещам. Жив съм, докато знам къде си ти, докато има на света една отключена врата, целувка и две сълзи, които очакват мен. И казвам, жив съм, защото знам къде си ти. След всички зими и лета, след всички нощи и слънца, сред малките неща на този голям живот, ти си всичко това, което ме държи на този голям живот, над бурните вълни. Ти си всичко това, което ме държи в този голям живот. Наричам те любов, наричам те любов. Жив съм, докато имам свобода, докато в твоята ръка намирам тази топлина, с която не ме е страх да мина през студ и мрак.